Коринтияни, 15 глава, 19 стих ни изобличава: ако само в този живот се надяваме на Христос, то от всички човеци ние сме най-много за съжаление. Нашата надежда в този свят и в следващия е в Господа. И с това ние се различаваме. И това е нашата сила. Различаваме се от хората в света, тези, които скърбят по светския живот, за светските неща. С това ние се различаваме, защото искаме Господа. Искаме да се надяваме и се надяваме на Него. А в следващия живот Той е Той, който ни пази. Той е този, който ни дава увереност в нещата, които правим, и за нещата, които трябва да преодолееме. И можем не защото вярваме в Него, а защото Той ни пази. Той чрез нас прави нещата. Христос възкръсна от мъртви и за умрелите стана начатък, понеже както смъртта дойде чрез човека, тъй и възкресението от мъртви дойде чрез човека. 1 Коринтияни, 15 глава, 20-21 стих. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когато няма изменение или сянка от промяна. Яков, 1 глава, 17 стих. Посланието на Яков, 1 глава, 17 стих. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка от промяна. Добро дело е, когато сме съучастници в страданията и в радостта на другите. Добро дело е, когато протягаме ръка към някой, който е изгубен и търси Господа. Добро дело е, когато някой, който не търси Господа, му помагаме и разораваме почвата и сяваме семената, така че може би някой след нас ще пожене. Добро дело е, когато извършваме мисията, която Господ иска от нас. Добро дело е, когато всеки път се отказваме от себе си и искаме ближният ни да бъде приоритет над нашите желания, над нашите нужди и над нашите емоции. Вярвам, че Господ иска на много хора, които са изгубили чувствителността си и са попаднали в капана на светската скръб. Попаднали са в този капан и някакси не могат, дори да искат да участват в радостта на другите части на тялото Христово, и не могат да изпитват радост или скръб наравно с другите, да извършват добри дела, каквито Господ иска от нас. Аз вярвам, че Бог има възстановяване и вярвам, че Бог ни издига сега по нов начин, възвръща чувствителността ни. И вярвам, че Бог ни дава още по-голяма острота, още по-голяма чувствителност. И вярвам, че Той ни призовава да ходиме в духът, така както никога преди не сме ходили. Атаката, която има всеки един християнин в това време, е тест. И аз знам, че този тест ние го преминаваме чрез силата на Святия Дух, защото не чрез сила, не чрез мощ, но чрез Духът на Господа стават нещата. И чрез Духът на Господа ние преминаваме успешно през всеки един тест. Господ ни дава острота и започва да работи в духовния ни човек. Бъдете готови, защото в тези дни Той ще ни срещне с други хора. Камък, остри камък. Ще ни срещне с други хора, които ще изострят нас. Бъдете готови за ново предизвикателство, за ново духовно изостряне, за нова чувствителност в духовния ни човек, за нова отговорност, която Той ще ни даде. Чувствителност, помазание за извършване на Божието дело. Амин.